Подготвила съм ви 5 приложения, които са за записване и редактиране на видео и няколко приложения за записване и редактиране на звук. Някои от приложенията имайте предвид, както в случая, надявам се, че се вижда на вашите екрани, като InShot и другите, които ще ви ги покажа, са варианти, в които трябва да се изтеглят на телефона или на таблета. Има варианти да се изтеглят и на някои от тях да се изтеглят и на компютъра като приложения. Тези са най-често използвани, като за телефон става въпрос. InShot, другото, което може да се използва е Viva Video, което ви е редактор и също така за правене на видео за записване. Тук от това, което се вижда като варианти, ако искате да влезете допълнително да разгледате, имате като възможност да нагласите звука, картината как да изглежда, да добавите определени видове картинки, стикери, етикети, да нагласите така, че да ви се появява определен вид текст. Като имайте предвид, че на български език, за съжаление, има следния проблем. Не всичките шрифтове се разпознават и кирилицата не всеки път остава във варианта, който сте си харесали, но ако пишете на латиница, много по-лесно стават нещата. Има фон, който да използвате в картините, както виждате, да го нагласите във вариант, който ви харесва. Може да го поставите в рамка, да нагласите, да озвучите и изобщо да си направите едно пълно видео. Някои от вас, които обичат да си публикуват в TikTok или в някаква от социалните мрежи, варианти. Друг програма, която може да използвате за звука е Splice, което ви се като вариант появява. Можете да нагласите някакъв звук, който ви трябва като нещо по-специално. Като правим следното уточнение, че може да го опитате като безплатна програма как стават нещата, но после в подробности, ако искате да го използвате, трябва да се регистрирате и да платите някаква цена. Друг, който е свързан с правенето на видео, е KineMaster, което е като кино, видеоредактор, видео създател. Имате най-различни варианти. Всичките приложения, които са в вида да се прави някакво видео, в повечето случаи са безплатни с дадени реклами, които се пускат и може да ви пречат до някакъв етап от време. Но може да си ги използвате, за да си редактирате видеоклиповете, които правите. Ако си спомняте, записала съм и съм ви показвала, например, за Bitmoji, как да се инсталира и така нататък. Използвам подобна програма за записване на екрана и редактиране, с която може да качвате видеоматериалите, като съответно може и допълнително да ги конвертирате в вариант, който да бъде допустим да се пуска на вашите компютри навсякъде. Появява се в самата програма от това, което виждате, едно меню с възможности за добавяне на ефекти, на текст, на стикери. Това нещо го има почти във всичките програми, които са за редактиране, като след малко ще ви покажа най-обикновената и най-простата, която е и най-известната Media Player, Movie Maker, която се използва за компютър. Други, тук в случая имаме Quick като вариант. Програма, която може да се свали, да работите с нея. Тя от сорта пак редактори на видео става въпрос. Може да я разгледате, да отворите в страницата на App Store
или на Google Play, в зависимост от каква техника имате, да разгледате тези варианти, които ви се предлагат и да си изберете този, който ви върши най-много работа. При обработката на звук, един от вариантите е да използвате SoundCloud, като може да се впишете безплатно или да си създадете тук собствен подкаст или музика, да си качите каквато ви интересува. Има доста голям избор и варианти. Друга програма, която може да се изтегли на компютъра като вариант, тук виждате, има възможност за Windows, за Apple компютрите или за Linux. Тази програма е доста простичка. Сваляйки я, може да обработите най-различни видове файлове, после ще ви покажа подробности. Друга програма е iVox, която тя в случая може да си я свалите на какъвто език искате. Имате гето тук вариантите, тъй като по принцип се води за испанска, има и на испански език, но имате и на английски. И като варианти виждате, може да си я свалите на какъвто език ви трябва, като правим следното уточнение, че тук са ви дадени на испански държавите. Ако не сте сигурни коя какво означава, превръщате си го на английски и виждате, че ви се появяват във варианта за английски език. И нещо, което е пълно с най-различни апове, е 123 app, което е .com, които ви предлагат видео инструменти за обработка, които са дадени, които ги има навсякъде, за подрязване, за обръщане или каквото и трябва там на вашите видеа. Аудио по същия начин, виждате тук отстрани човечетата, които ви дават ви възможност да обработите някакъв материал, ако го имате в PDF формат, и различни конвертори, аудиоконвертор, да превърнете някакво видео само в звук или обратното, и различни други приложения. Сега ще ви покажа вариант, в който работим с Movie Maker. Стартирайки безплатната версия на Movie Maker, това с което се правят видеа и така нататък, се стартира с създаване на нов проект. При стартирането на нов проект ви се отваря тази страница. Сега, аз не съм сигурна на вашия компютър как ще излиза, при мен излиза по този начин. Добавяне на клип, подреждане на клипове, допълнителни настройки, запазване на проекта, запазване на видео. Добавяйки видеоклип, снимка или видео, аз ще си добавя едно видео, ще си избера някакво по усмотрение, няма да му правя нищо специално. Примерно искам да си направя корекция на ето този клип, качвам го. Виждате, че клипа ви се зарежда ето тук. Ако качите още няколко клипа, например, към този ако кача още един, няма проблем. След мъничко, да. Ето, качват се два видеоклипа един след друг. Може да ги наставите един върху друг да бъдат, може да ги редактирате един по един, зависи как предпочитате и какво сте решили да направите. Сега, за да отворите дадения видеоклип, штраквате на него и той ви се появява в средата на екрана. От тук ви дава възможност да увеличите или да намалите звука, силата на звука на вашия видеоклип, да го трансформирате или да му добавите някакъв преход, който му дава възможност със следващия видеоклип да си направите един цял филм, ако искате. Ако искате допълнителна обработка, рязане, залепяне, добавяне на заглавна страница, на звуци допълнително, избирате от тук. Сплит
означава да се изреже и да се залепи едната част към другата, като прехода да изчезне. Прим съответно е за подрязване. Така, показвам ви основните неща. Вие, ако искате, може да ги разгледате предварително. Можете да си натиснете бутона превю и да чуете за какво става въпрос във вашия клип, да видите дали ви харесват, дали ви върши работа това, което сте направили. Но ако знаете, че на вас не ви трябва определена част от него, натискайки Add Trimmers, това означава да си добавите резачка. Сега, оставайки в този вариант, резачката ще ми изреже цялото видео, на мен ми трябва да изреже само първата част до примерно ето тази минута тук. Натискам това нещо, мога да пусна да видя в какъв вариант. Върши ми работа, натискам ОК и файла се подрязва по начина, по който си избирам. Ако искам да продължа да работя по него, връщам се, само че искам да добавя върху него, да кажем, текст. Тракваме на текста, появява се в този вариант, натискаме добави текст, добавяме си някакъв текст. Така. Можете да промените големината на текста. Дали ще е супер голям, супер малък или до някаква степен на екрана вие си решавате. Можете да промените шрифта на текста, като пак уточнявам, че на български език не всичките шрифтове са валидни. Примерно този, ако си изберете или някой от другите, имайте предвид, че има в интернет пространството една група шрифтове, които ви дават възможност допълнително 40 или 90 шрифта, които са кирилизирани и могат да се използват с най-различни варианти. Примерно аз си харесвам този, оставям го, мога да направя буквите да ми изглеждат по друг начин, с друг цвят да са, примерно ги искам в жълто, мога да променя по какъв начин да бъдат, да влитат в програмата, да се увеличават, да се увеличат и да се завъртят или ето така да излязат. Примерно аз искам да се увеличат и да се завъртят. Мога да си сменя фона. В момента ми е син, мога да го сменим примерно на лилав или на някой друг цвят, който ми харесва. Ако не ви харесват цветовете, които имате тук, може да си изберете от палитрата цвят, на който на вас да ви харесва. Примерно ако този някаква странна лилава, добавям си го, виждате остава. Може да отделите буквите, да ги изтъмите, да ги наклоните, да ги подчертаете, както желаете. Ако не ви харесва съответния текст, може да натиснете копичката да изтриете. Сега, добавяйки си текст, трябва да имате предвид едно нещо. При добавен текст, текста, ето тази линия отдолу ви показва, че се появява по време на цялото видео. Хубаво е, когато имате някакво заглавие на някакво видео, което искате да представите, да покажете и така нататък, е препоръчително текста, в зависимост от дължината, която има, да стои 10 секунди, ако е по-дълъг, по-къс, по-малко време, още по-дълъг, по-дълго време и така нататък. Вие си преценявате. Примерно аз ще го оставя този текст да ми стои 7 секунди. Натискам превю. Обаче натискайки превю, вижте как се появява показалеца след видеото. За да видите колко време ще се задържи, връщате в началото, натискате, преценявате там ли искате да бъде. Виждате как надписа изчезна и как се скри във варианта, в който аз си избрах от тук. Сега, връщам се на текста. Ако не ми харесват съответните опции, които съм дала, цвят, букви, начин на прибиране, на влитане, излитане и така нататък, мога да направя промени. Щом сте готови, натискате ОК и видеото ще ви се запази в варианта, в който сте си го избрали.
Тук от допълнителните настройки може да добавите допълнително видео към нещото, може да добавите звук. Ето го, видеото, което е качено. Може да добавите бутона. Ето тук имаме някакъв вариант. Натискаме, слушаме какво е. Кога да се стартира, къде да се стартира, на коя секунда да се стартира, колко време и така нататък. Когато ви свърши работа, натискате ОК и приключвате. Аз няма да правя нищо такова. Когато приключите с нещата, които сте свършили и сте разгледали всичко по-подробно, натискате запазване на проекта, ако имате още работа да вършите. Ако сте приключили безплатната версия на Movie Maker, последната, дава възможност само да запазвате видеото. Ако натисни, виждате, че ми дава възможност да запазя. Натискайте го, почва да ви обяснява, вие сте с безплатната версия, Така, за да мога да си запазя видеото, натискам Save Video, Yes и то започва да запазва всичко, което направих до момента. Аз няма да запазвам промените, показвам ви как да работите и с програмата Audacity. Тя също е сравнително лесна, имате ги вариантите, в случая при мен е на български език. Може да си изтеглите на какъвто език ви върши работа или после да го смените. Може да си отворите някакъв файл. Така. В случая се отвори съвсем нов. За да прекачите някакъв, отваряне, Ctrl-O, ако използвате контролните панели. Избирате си някаква музика, примерно, някакъв звук, няма значение. Виждате в какъв вариант ви се появява. Ако използвате тези отгоре бутончетата, пускайки ги, ви се пуска звука. Виждате, тук ви дават с каква сила е лява, дясна слушалка, какво се чува, какво не се чува. От тук ви е бутон на стоп, какво се случва, как да го спрете. От редактиране имате възможност за изрязване, за изтриване, за копиране, за избиране. Всичките тези неща може да си ги разгледате и да си създадете собствени плейлисти и собствени песни, музики и така нататък. Програмата е подходяща за хора, които искат да имат някаква задача, да добавят, примерно, имате да направите някакъв видеоклип по човек и природа или по биология за калвач, направили сте си видео там, добили сте си снимки и така нататък, но искате да е презентация, искате да е видео и сте решили, че ще добавите звук на калвач или сте свалили някъде от интернет, има доста сайтове, в които или се предлагат безплатно тези звуци, или сте си записали под някоя дърво, видяли сте някоя животинче, записали сте го, можете съвсем спокойно да седнете да разгледате. Сега, в подробности няма да навлизам с тази програма, тъй като имате възможност да я изтеглите на български език. Може да седнете, да се почувъркате и да разгледате какви варианти се получават. Има моменти, в които като се забавлявате с самата програма, можете да променяте звука, да е по-бърз, да е по-бавен, да се влачи както музикът и така нататък. Ако най-лесното, видите, че в момента мишката ми се появява като една ръчичка. Ако искате да маркирате някакъв текст, някакъв звук от еди къде си, да пуснете само него. Маркирате го и съответно ето тази част ще бъде тази, която ще бъде активна и която ще можете да чуете. Ако искате да разгледате по-подробно тази част, може да натиснете лупата, да я увеличите и виждате
до каква степен вече се появява, може да се чуят отделните звуци, които ви интересуват. Може да намалите, да увеличите всяко едно от бутончетата, вижте, изписва се и ви дава възможност да маркирате и да работите по материала, с който ще започнем. В общи линии днешната тема беше по-скоро от помощ, ако искате да правите някакво видео да обработите или някакъв звук. Може да запазите промените, може да не ги запазите. Както виждате, има варианти всякакви. Като всичките тези имена на тези приложения и сайтове ще ви ги кача, като можете да ги използвате и да ги направите, да ги ползвате, ако са ви необходими в някои от задачите, които имате.